Трудно ли ви е да свалите излишните килограми въпреки усилията си? Или може би апетитът ви за сладко е неуправляем? Това може да е резултат от инсулинова резистентност, тихият враг, който засяга милиони хора по света. Но вече има решение. Представяме ви G-Spike Stop, иновативна формула, създадена специално за борба срещу инсулиновата резистентност, също така подпомага метаболизма. Какво ще промени? Ще поддържате стабилни нива на кръвната захар през целия ден. Ще намалите умората и ще се почувствате по-енергични, ще получите по-добър контрол върху теглото и апетита си, ще подобрите цялостното си настроение и фокус. G-Spike Stop комбинира 3 мощни съставки с доказан ефект. Первирин, известен със способността си да подобрява инсулиновата чувствителност, като същевременно намалява нивата на кръвна захар. Алфа-липоева киселина, мощен антиоксидант, който превръща въглехидратите в енергия, като по този начин подпомага контрола на теглото и защитава клетките от увреждания. Инозитол, известен още като витамин B8, подобрява инсулиновата функция, регулира метаболизма на захарите и подкрепя нервната система, като същевременно намалява стреса. Ефективността на тези съставки е подкрепена от множество на клинични изследвания, които доказват тяхното положително въздействие върху кръвната захар, метаболизма и енергийния баланс. С G-Spike Stop може да върнете контрола върху тялото си и да се почувствате отново здрави и енергични. Не отлагайте, поръчайте G-Spike Stop още днес и направете първата крачка към здравословен и балансиран живот.